приятели, в момента се намираме на снимачната площадка, където Александра записва най-новото си парче. Здравей, Александра! Здравей, много ми е приятно да сте тук в този ден. Благодарим, че ни покани да заснемем кадри. Докъде стигнахте всъщност? Какво заснехте? Какво остава все още да се снима? Ами сега преди половин час някъде започнахме. Още сме съвсем в началото. На първата визия, мисля, че? Да, на първата е, така ще съм. Златното момиче. Да. С Данчо решихме, че клипът ще е имиджов. Идеите бяха и мои, и негови. Така, аз имах доста налудничеви идеи. Той удовлетвори всяка. Дори в момента може да погледнем. Се бодисва златна стена, която аз исках, отдолу и... За това ли мирише толкова да, силно тук на боя? Снимките до сега протекоха на тази миризма. Понеже нямахме много време, защото пътувахме вчера и се наложи днес като един на снимките да бодисваме тази стена. В момента, като тенденция, мисля, че златото е топа, нали, всичко трябва да е златно. И затова решихме и намерихме тази стая с тези плочки всъщност. Това е било бивша кухня тук. И решихме, обаче нещо не изчислихме и в крайна сметка бладисахме една малка част и после като го видяхме колко яко стана и викам, леле, отидахме, вземахме още боя, бладисахме и пода. Сега в момента сме като пияни всичките. Това се случва непосредствено преди началото на снимка. Даже по време снимка, значи ние снимаме оттатък в студиото, това е склада, което е бивша кухня всъщност. И ето това нещо на практика го направихме буквално, айде, няколко часа преди снимките. Беше горе-долу поизмерисано, обаче последствие, като го видях колко е хубаво и решихме, че ще е готино и пода да го направим. И знахме още, обаче самоубихме зверски и сега само снимаме и... Сега сте много весели, да, да. Леко зачервени очи. Леко надрусани целия екип и всички в момента, в който се правим да снимаме, всичко живо бяга навънка. Ами искам да кажа още от самото начало, Дали ми се обади, ми прати 2-3 демота на песни и аз избрах тази, в която в момента снимаме. Веднага се обадих на Ненчо и казах, много ми хареса, искам на тази песен. Той каза, окей, ела утре в офиса и така много бързо случиха нещата. Аз бях в Гърция за една седмица за рождения си ден и точно тогава Дали, така много и благодаря. Текст, всичко беше готово, направено. След като се върнах, записах парчето. Сложих печата на твоите устни, сложих до снощи и още парите. Сложно се паля, но щом го направя, нищо не ме гаси. Виждате колко е чаровна, колко е хубаво естествено. Става въпрос, нейната натуралната красота. Мисля, снимка с телефона направила си е това, как се каже? Селфи. Селфи, да. И в един момент вика, супер яко, даже доколкото знам и нейния продуцент беше питал, нали, как може, нали, толкова... хубави, толкова хубави снимки си направил, нали, с телефона. И всъщност основната ми идея беше, нали, да няма абсолютно никакъв грим, само една очна линия, абсолютно изчистена визия, защото всички стигнахме до извод, че тя е много хубава, когато е с естествено. Даже не сме слагали редове коса, нищо, става просто, че абсолютно естествено, така виждате. И всъщност... Тя е младо, красиво момиче, наистина, да, може да си позволи. Много против, натурален. Даже мис Бони, един много добър наш приятел и колега, вика направо, вика ми, костваше жестоко, вика нерви, нали, да обеда, нали, да няма нищо, вика това беше, нали, беше много трудно. Ето, почнахме с тая права визия, малко по-късно имаме идея да продължим с една малко по-фешън, или нашия стилист тук се надявам, че се справи. Нека да дойде и Ели. Заповядай, Ели, кажи нещо и ти, какво... Като цяло визиите... Какво направи? Визиите на Алекс ще бъдат много силни, нали, това цялото злато, което се сипе около нея, и решихме да заложиме на по-изчистени коси. В смисъл, тя няма да изглежда прекалено натруфена, прекалено фрапантна, ще бъде много нежна
и аз ще запазя в тайна останалите и визии. Започваме с една права коса, много изчистена, всички я виждате и по-нататък. Да, да, вече, че ще имаме. Добре, значи само това, ако се счита за издаване, значи спираме до тук само. Какво ще е това, ще видим. Ами, аз не знам дали ще успеем да го постигнем, защото Ели ми каза, че трябва 4 часа да я направи това, така е прическа. Наистина. Да, прекалено, нали, това, което Данчо иска от мен, ще бъде малко по-така, защото все пак... Значи 2 часа. Знати, да, че по клипове трябва да работим по-бързо. Нали, ние си обичаме да се снимаме по 24 часа, това на всички е ясно. Но в крайна сметка, Данчо е страхотен професионалист и някакси самото време на снимачната площадка минава много бързо. Аз имам един прекрасен модел, много слуша, изпълнява всичко перфектно, така че за нас е удоволствие да работим днес в този екип. Чакват ли се момчета, момичета, които да вземат участие днес? Не, в клипа много съм такава, само аз искам да се снимам. Така решихме с Данчо, смисъл изцяло да е имиджо, изцяло мен, близки. Всяка секунда ефирно време е само единствено за теб. Всичко. Не знам, може до края на деня да ни щукне нещо друго, но... Всъщност имаме и малък басейн, който ще използваме тук, но основно на друго място ще се работи. А проблема е, че басейна са го пукнали и сега ще видим как ще го залепим. И защо всякакви... Вярвам в тебе! Всякакви ремонтни дейности, боядисване, лепене на басейни. Да, толкова като цял нашата... Ти режисьор ли си или общ работник? Ами не, отчасти шлосер, бояджия. Бояджия. Не. А сме да твърда, че декор е изработен от професионалисти. Значи ние си имаме декоростроители, които се занимават с това нещо. А всъщност аз само снимам и ги командвам. Да. Общи линии, това е моята работа. Така, много точно казано. Данчо само командва. Нали, какво се случва, ако не? Ами, надявам се, че ако зрителите не са гледали, да гледат и да напишат своите мнения по форумите, ще се радвам да им е харесало това нещо, което правим в момента. Песента се пее за печати, за парещи страсти. Не мога да не те попитам, в твоя личен живот какъв е статуса в момента? Ами, статуса е същия като преди. Няма човек до мен, но пък предстои едно лято. Може да се срещне. Значи все още твоите фенове имат шанс. Или поне не всички, а един от тях. Да. Драги зрители, Александра е свободна, така че който се чувства достоен за тази красавица, нека да заповяда. Моите устни сложи до снощи и още парите. Сложно се паля, но щом го направя, нищо не ме гаси. Окей, оставяме ви да работите. Няма да отнемем повече от вашето ценно време. Пожелай нещо на зрителите назад кулисите. Ами, предстои така е. Един от най-любимите на всички сезони, лятото, време за купони, за море, за напиване. Пожелавам, абсолютно. Пожелавам на всички да са живи и здрави, защото това е най-важно. Да гледат Фен ТВ, моите колежки, защото ние пускаме най-готните песни. И едно прекрасно лято. Сложих печата на твоите устни, сложих до снощи и още парите. Сложно се паля, но щом го направя, нищо не ме гаси. Има ли стоп? Стоп. А, ти сте, какво правиш? Какво сте, снимаш?